Ето, върнах си FPS-ът. Ето, вече пак не лаги. Но е малко по-малък екрана. Окей. Значи вече... И мислим, с дракона, мислим като излезне най-новата версия 1.7.4 да снимаме на мултиплеер. Нали, дракон? Да. И аз ще снимам. Си мислите, че няма да си... И сигурно ще има линк в описанието за на дракона канала, но не знам. Ако се сетя... Опа! Съжалявам. Хайде да идем да помястваме. Само да направя нещо. Дом. Извинете. Окей. Сега какво да правя, да? Така се сетва спаунпойнт. Като умреш да те спаунва на това, където си го написал. Толкова ли съм неработен? Като се сетя, тук как крипъра си го изсетва, сигурно ще си намеря малко. Аз погледам клипа. Да, моя клип. Окей, трябва да я намеря една мина. Бях намерил една мина. Как слагаш качката? Направи го. Yes! Rescue Tails. Окей. Това беше Я да спетнем. и чао. Добре, няма да копая тук. Това е много стане. Сигурно. Значи. Какво правиш, Вино? Лък. Аз съм страна най-вероятно. Какво правиш, Машвино? Има ирун. Какво правиш, Вино? Но дано да няма монстър. Дай лака монстър. О, Енди, съжалявам, но няма да те гледам. Само ще освета. Тук има един Енди на да знам, 55 лева някакъв Ендерман, да. 55. Ти на майнинг ли си, лай? Да. Некой човек бахти лудото. Зомби. Зомбинце. Тук освен нищо няма нищо. Да. Аз снимам на Subway. Ми браво. Няма да взема много кола, защото силно. Добре, нямам дърво. Ще отскоча догоре. След малко ще се върна, когато вече съм направил пътя и ще се видим после. Окей, ето ме отново. И да продължим майнинга. Добре, ония Ендерман се разхожда навсякъде, бе. Но най-крат ли ще? Аз ли искам да идам? Да. Нек си се разхожда. Мали. Мен веднъж един ендермен ми направи доставка от дома. Буквално. Служи пред къщата ми, служи желязна руда. Доставка от дома. Това се случи наскоро. Доставка от дома. Не, наистина, служи ме го точно пред вратата. Значи, да видим какво има там. Окей, взели сме. И какво ви? Крипа. Да, тогава аз бях недоразвито. Мали! Ще минем от страната, където има мистери Боб. А не там, където скелета ли, бе? Мале,
Защото един мистери бокс струва 150 снимки. Мале. Айде бе, колко време той ще очакам. Мале. Ей, сега идвам, хора. Здравейте Окей. отново. Айде да Знам, че видим. трябваше да прекъсна, но исках просто да се регенерейтна. Бях на Peaceful, защото исках по-бързо да се генерейтна. Окей, това беше всичко от мен. Съжалявам. Абонирайте се, не знам колко нети взех, забравих и чао. И пак съм се върнал тук. И пак се върнал тук. Как си? И за жалост дракона още е при мен. Мале. Едва сега започваме. Сега ще изгледам моя клип. Нощ ли е станал, е? То нощ. Я да Ти довърши ли твоя клип? О, мага, бе, сега снимам на... Окей, с зомбите съм отново. Аз И си снимам на търся Skype. къща. Търся Здравейте, си нали къщата. ме гледа, това е моят Skype. Чао. Не ли си да снима клип на Skype? Ай, сега да си го изгледам първо. Моя фен Skype ще го има в описанието сигурно. Мама ми е забранила да давам такова да приемам на чужди човек. Айде, не. Don't kill my... Здравейте на всички, това е моя фен Skype. Това е моя Skype. Чао. Ай, сега да мисля. Ай, сега да ме насубой. Добре, на къде съм? На къде съм? Ай, Да после. ме мръсна. Ох. Аз мятам да снимам някой път на GTA. Къде? На старата тичикия. Иска да купа кредит за Skype, за да ти изпратя като съобщение. Така ще го ще